Започвам ли? О, Шипка! 3 деня младите дружини, как прохода бранят, трепетно повтарят, на боя реват. Пристъпи ужасни 12 път, гъсти орди лазят по урвата дива, и тела я стелят, и кръв я залива. Бури подир бури, рояк след рояк, Сулейман безумни сочи върха пак и вика: сърцете, тамо са раите, и ордите тръгват с викове сърдити, и Аллах грамурно въздухът разпра, а от другата страна се чува: ура! Да живее България! Ура! Да живее нашата България! Няма вече оръжие, има хекатомба, всяко дърво мече, всякой камък бомба. Камъни и дървета изчезнаха за вчаска. Грабвайте телата, някой се изкреска. Трупове мъртви изпръкнаха за вчаска. Турците побеснели, друг път не видели, ведно да се бият, живи и умрели. Тогава Столетов, наши генерал, ревна гороломно: млади опълченци, венчайте България с лаврови венци. Царът на вас повери прохода, войната и себе дори. При тези думи славни, дружините горди, без сигнал, без ред, всякой гледа само да бъде напред и гърди геройски на смърт да изложи, и един враг повечето мъртъв да положи. Щекът се пречупва, но волите траят. И днес още буря захваща, шуми този ден и ехото изпраща от урва на урва и от век на век. 120 душите бяха на брой, паднаха всичките в неравния бой. Един да беше останал, поне жив, ще да и продължено стихотворението, а може би много още той ще да разкаже по-нататък.